Голяма техника, натиска, последния крак, спирачката, кръчкара мотора задна гума, както виждате. Push back, Chrysler. Пази се! Пази се, пара съм стана. Very dangerous. Използва заедно спирачка и сито по нашето време. Тихи, браво! Пак трети. Поли секунд. О, найс! Very nice, thank you. This will come. Okay. This will come. Yeah.